се чувам. Здравейте всички. Аз съм Радо и в тази презентация ще ви разкажа как може да се декриптират IPTV стримове с разни софтуерни и хардуерни хакове. Да се представя с няколко думи. Работя като програмист в VMware, занимавам се с confidential computing, виртуализиране на HSM, coverage guided fuzzing. В тази презентация искам да направя дисклеймър, че по никакъв начин не говоря от името на VMware. Всичко, което показвам, съм го правил в свободното си време и е свободно достъпно на GitHub. Всъщност, повечето неща, които правя извън работа, ги публикувам като open source на GitHub. Да започнем с това всъщност какво е IPTV. Сигурно всички знаете какво е IPTV. Общото телевизия, която се деливърва с IP мрежи. В България има от много време вече най-различни IPTV провайдери. Има различни видове контент. Може да се гледат лайв стримове и също така видео on demand. Има някаква интерактивност. Там можете да превъртате, да се спира на пауза, да се пуска, което я прави така по-привлекателна като услуга спрямо тази телевизия ефирната. И всъщност това, което е много важно с отгледна точка на security, е, че обикновено се деливърва с set-top боксове, за които ще говоря малко по-късно. И се използват различен набор от протоколи. Различните доставчици ползват различни неща, но в общия случай се ползва IGMP, RTP, RTSP, UDP. В тази презентация всъщност ще покажа, всъщност фокуса ще е върху IPTV услуги, които се доставят в България, но като цяло тия неща са валидни in general, понеже софтуерния стек, който се ползва тук, се ползва и на много други места. Как изглежда IPTV диплоймата най-общо? Имаме някакъв set-top box, който е свързан към доставчика по LAN и към телевизора по HDMI. И може да се управлява с някакво инсталационно. И 1, 2, 3, 1, 2, 3. Сега тук правя предположението, че IPTV провайдър е същия като интернет сервис провайдъра, което в повечето случаи е така. Понеже в повечето случаи контент се деливърва на мултикаст, както ще видим. Така че тук правим асъмпшън, че IPTV, ISP провайдър е един и същ. Какъв е security модела на това нещо? Според мен, от user experience гледна точка, толкова време имам IPTV, според мен се разчита предимно на това, че провайдерите разчитат предимно на това, че само едва ли не само set-top боксовете знаят как да плейват този контент. И че set-top боксовете могат единствения юзер интерфейс, който има потребителя, реално е някакво дистанционно, което клика. И като цяло, ако трябва да въобще се разчита на security, true obscurity, това е такъв антипатърн, който всеки знае, че принципно това нещо не работи. И в тази презентация ще ви покажа какви са проблемите. Като цяло проблемите са, че примерно не е нужно да се плаща за някакви допълнителни канали. Повечето IPTV провайдери имат някакви пакети с телевизионни канали и може да доплащаш, да гледаш още. Също това да добавяш още set-top боксове също не е така безплатно. И като цяло всъщност ще стане ясно, че в общия случай даже не е необходимо да се плаща за IPTV. Какво всъщност представлява set-top box, който се използва от IPTV провайдерите? В най-общия случай е някакво ефтино устройство, произведено в Китай, което общото е максимално урязано с цел да е максимално ефтино, което няма нищо лошо в това.
Почти със сигурност ръмва Linux с някакъв ARM система на чип. И сега интересът е какъв фърмуер има. Ами фърмуера всъщност представлява един HTML браузър и един видеоплеер. И този видеоплеер в общия случай се управлява с някакъв JavaScript. Като тук, нали, не е типичен видеоплеер, който го има, нали, в модерните интернет браузъри. В интернет браузърите вече така има HTML5 видеоплеер. Не, тук е нещо друго. Този видеоплеер е такъв специално направен за тия девайси. Управлява се от JavaScript и нали, има някакви там хардуерни видеодекодери. Разчитам на някакви хардуерни видеодекодери в общия случай. И другото нещо е всъщност какво представлява, нали, юзер интерфейса на това цялото нещо. Оказва се, че представлява всъщност HTML и JavaScript. Тоест е това нещо, нали, което го виждате, това всъщност е HTML страница. И като цъкаме там с дистанционното, това всъщност е, нали, interaction е става с някакъв JavaScript. И понеже, нали, ще започна с малко история, понеже доста време, нали, следа какво, нали, понеже през времето ми е било интересно как работи цялото нещо, нали, както и интернет в началото, нали, голяма част не беше криптиран. Така и през 2016-та, общото, когато реших да видя какво върви по мрежата, всъщност се оказа, че реално всичко върви в plain text. Тук, нали, на този скриншот се вижда някакъв кепчър, някакъв дъмп, нали, на Wireshark, в който, нали, може ясно да видим, че какво праща след топ бокса, праща някакви команди по RTSP. RTSP е Real-Time Streaming Protocol и просто казва, тук е малко транкетното, но казва play някакво IP, CH и някакво ID, което е там 20 цифрено. И всъщност какво се оказва? Ами оказва, че няма никаква сервер-сайт авторизация. Значи този проблем общото беше във всяка една презентация до тук. Първо почнахме с школа OBG, където там може да се оказва, че като сменим някакво ID на подзаявка, може да получим достъп до някакви данни, които не са наши. После с CV чарджерите видяхме, че като сменим нещо в реквеста, може пак да получим. Общото проблема е, че много често няма сервер сайт авторизация. Това, че си аутентикиран, означава, че имаш права нещо да правиш. И тук в случая, нали, не е точно API, значи в случая IPTV провайдър разчита на това, че само някакви девайси с определени MAC адреси, нали, могат да го достъпват. От там нататък всичко е, нали, няма авторизейшн, т.е. аз ако реша, примерно, да пратя заявка за някакъв друг канал, достатъчно е да знам неговото ID. А тези ID-та са всичките ги има в JavaScript, който върви по мрежата, който също е plain text. Включително и на разни там платени, нали, канали. И, нали, в този момент общото, нали, почнах да си мисля какво може, нали, да се направи. Първата ми идея беше просто да смена сет топ-бокса с някакъв мой девайс, който, нали, говори този протокол и който може, нали, да плейва целия сет от, нали, от канали, при положение, че знам всичките им ID-та. Но това нещо, нали, не е много интересно и отнема някакво време. И всъщност това, което е по-лесно да се направи, е просто тези ID-та да ги сменяме с някакъв man in the middle. Тоест да променяме трафика и просто да реплейсваме едни ID-та с други ID-та, понеже така или иначе в, нали, повечето до IPT доставчици, примерно 200 канала, 80% така или иначе не стават за гледане. Може просто да реплейснеме някакви канали, които не стават, с някакви по-интересни, или които са платени в общия случай. И за това нещо така направих един малък тул, който се нарича NFQ-Set, който ползва Netfilter Q библиотеката на Linux. Това е библиотека, която може така да интерсептва и модифицира network трафик. И това нещо цялото може да се диплойна на едно Raspberry Pi.
Тоест, имаме едно Raspberry Pi, което стои между доставчика и сет-топ бокса, ръндва моята програма и реплейсва някакви стрингове. И тук всъщност същественото е, че тия ID-та са с фиксирана дължина. Тоест винаги с CH и някакво 20-цифрено число, което така до някъде улеснява нещата. И изглежда по този начин, нали, тук на тази снимка някакво Raspberry, което е включено, built-in на адаптера, network адаптера му е включен към провайдера и има някакъв USB network адаптер, който е включен към set-top box-а. Двата адаптера са бриджнати и рънва тази моята програма, която реално реплейсва някакви стрингове с channel ID-тата. Но всичко това нещо, нали, беше преди 6 години, нали, не е чак толкова интересно. Как работят нещата днес? В момента повечето IPTV доставчици използват мултикаст за лайв стримовете. Нали, защо мултикаст? Нали, мултикаст е ефективен заради това, че може един пакет да не го пращаш, да не пращаш копия до всички абонати, да го изпратиш веднъж и нали, мрежовата инфраструктура да го даде на всички. И реално се използва IGMP протокола, за да се джойваме към различни мултикаст групи, т.е. там се прави join и leave, когато свичваме някакви канали, реално set-top box се прави IGMP реквести. И за това нещо, нали, има dedicated, мултикаста има dedicated IP range от 224.00 до 239.255. Така, и всъщност първото нещо, което нали, бихме се опитали да направим е нали, по същия начин да видим какво върви по мрежата. Нали, може да видим, че IP-то, което е нали, от Multicast Range, порта, протокол е RTP и сега примерно да видим какво става, ако нали, го пленем с VLC и виждаме, че нали, не се вижда нищо. Реално стрима е негледаем. Обаче VLC-то ни дава някаква информация за него. Нали, виждам, всъщност знам колко добре виждате, но VLC-то казва, нали, има аудио стрим, който е MPEG-2, има видео стрим, който е MPEG-2 и също интересно е, нали, тук показва някакви метаданни за този стрим. И метаданните са, че примерно програмата се казва 24 Kitchen и най-интересно което е, че е scrambled, т.е. по някакъв начин криптирана. Това нещо, от къде идват тия метаданни, идват от MPEG, не използва се MPEG Transport Stream, който представлява мултиплексиране на много така наречени elementary streams. Elementary stream е видео стрим, аудио стрим и разни metadata стримове, от които примерно един от тях е програм Map Table. Този от там може например да се вземе името на програмата, както виждаме, VLC-то нали казва, че това е 24 Kitchen. И другите интересни метаданни, които всъщност са най-така интересни, е така наречените Entitlement Control Messages or ECM пакети, които участват в декриптирането на контента. Ето по този начин изглежда един MPEG Transport Stream пакет. Започва с, общо е 188 байта дълъг. Започва с 4 байта хедър. В началото има син байт. И тук интересното е, има 2 бита в този хедър, които се наричат Transport Scrambling Control. И те казват дали payload-а, който е 184 байта, е scrambled, т.е. скриптиран. И всъщност VLC-то, когато ни казва, че е scrambled стрима, всъщност това са тия 2 бита в хедър, които го показват. Така, и почнах нали, да правя ресърч въобще това нещо, как работи, въобще каква достъпна информация има за него. Оказва се, че има така нареченото Conditional Access System, or CAS, които представляват стандартни такива методи за оплоскиране на цифрови стримове.
и които, нали, те всъщност най-често се ползват за сателитна телевизия. И тази, има ги листнати в Wikipedia, тук съм извадил някаква много малка част от тях. Идеята е да се дава достъп само на потребители, които са авторизнати по някакъв начин. И всъщност това, което ползват сателитните телевизии, които ползват Conditional Access System, е, че има такъв алгоритъм, казва се DVB Common Scrambling алгоритъм, който реално прави това криптиране. Да, обаче се оказва, че всъщност IPTV Conditional Access системите всъщност не работят точно така. И примерно тук големите така, IPTV доставчици, разни телекоми, ползват Verimatrix вендор, който на всяка така система също има и ID, което също може да се види така от метаданните на стрима. И примерно аз видях, че ID-то е 5601, по този начин, нали, разбрах, че става въпрос за Verimatrix, някаква система за криптиране. И сега, нали, в общото няма никаква налична информация как работи това нещо. Всъщност единствената публична информация е това, което съм качил в GitHub, нали, освен някакъв маркетинг там, булшит. И всъщност точно това е, нали, нещо, че всъщност цялото това нещо работи, нали, на базата на това, че хората, нали, не знаят какво точно, нали, става. И всъщност, ако трябва да погледнем как работи, нали, сателитната телевизия, нали, имаме някаква антена, която приема някакъв сигнал от спътник. Пак има set-top box, обаче тук разликата е, че set-top box-а има смарт-карта, която, нали, си купуваш, за да гледаш, нали, някаква услуга. И начинът, по който работи това нещо, е, че тези ECM пакети носят така наречените code words, които са криптирани, и set-top box ги декриптира с помощта на смарт-картата. И съответно получава декриптираните code words и с тях декриптира стрима с този алгоритъм, който там Common Scrambling алгоритъм. Така, и сега за IPTV нещата са много подобни. Нали, нямаме сателитна чиния, имаме някакъв провайдър, който пак, нали, еднопосочно доставя някакъв стрим, само че по мултикаст. И имаме set-top box, който няма смарт карти, и съответно, за да се декриптира този стрим, нали, сигурно има някакви ключове някъде, които го декриптират и, нали, може вече да се гледа на телевизор. И сега почнах, нали, сега как да разберем откъде идват тия ключове. Ами единственият начин е да рутнеме бокса и да ревърс инженернеме формуера. Така има, нали, добре известни начини как може да се рутне, нали, някакъв Linux девайс. Най-популярният е да намерим оставена такава серийна конзола, която реално са някакви пинове на платката, които може да получим, които може да свържеме и реално да получим или достъп до bootloader-а, или директно root shell. Нали, за това нещо върви на три пина, RX, TX и маса. И единствено трябва да знаем baud rate-а, който също са там разни фиксирани стоености. И повечето такива хардуерни вендори оставят такава конзола отворена. И, нали, това е най-честия метод за рутване на Linux девайс. Другия метод е с JTAG. JTAG е low-level такъв debug интерфейс, който пак вендорите оставят за дебъгване, след като девайс е произведен. С него реално може да трейсваме на много ниско ниво, може да променяме execution flow, може да променяме памет. И за тези двата начина, нали, първия, нали, трябва да намерим някакви три пина на платката, за JTAG са повече. Има един тул, който се нарича JTAGulator, който може просто да го закачиш към някакви пинове и той да намери тия интерфейс, примерно да каже тия три пина са примерно серия на конзола, или примерно тия
4 пина са JTAG, т.е. автоматизира до някаква степен това нещо. И най-адванст начина е с така наречената Power Glitch атака. Това е когато подадеме някакъв такъв транзиент волтидж на девайса, обикновено за няколко наносекунди, което го кара да си, примерно да скипне някакви инструкции в фърмуера или да прескочи някакви чекове. Това е доста адванст. Създателя на този JTagulator, Джо Грант, е наскоро публикува едно видео, как при него идва някакъв човек с някакъв хардуер wallet, на който държи ключове за биткоини за няколко милиона долара, на който му е забравил пина. И Джо Грант успява с такава power glitch атака, нали, да го отвори. Доста интересно, че може да го гледате. Много, аз поне много ме скефи. Това, което ползвам аз и което работи от 10 години за тия боксове, които ги има в България, е взимате едно Arduino, махате му процесора и остава само като USB-то serial converter. Взимате три жици, значи масата се намира много лесно, граунд се намира много лесно и единствено RX и TX трябва да намерите къде е на платката. Общо това нещо работи. И получаваме root shell. Значи, ако трябва да погледнем какво има на сетъп бокса, има някакъв процесор ARMv6 на 800 МГц, рънва някакъв много стар кернел 2635 и това нещо, има 512 МБ RAM. И сега въпрос е как да ревърснем фърмуера. Значи, трябва, или защо ние да ревърснем фърмуера, трябва да отговорим на два основни въпроса. Откъде идват ключовете, които декриптират стрима и как се използват, понеже очевидно не е този Common Scrambling алгоритъм, а нещо друго. В моя случай и двете неща се правиха в едно shared library, което се нарича libvm client. И тук VM според мен е съкратено от Very Matrix. Туловете, които използвам аз за reverse engineering, са Gidra, това е на NSA tool, Disassembler и Decompiler и GDB, стандартният дебъгер. Gidra я използвам за статичен анализ, GDB за runtime анализ. Това, което всъщност ви трябва, е да пуснете GDB сървър на бокса, да го атачнете към процеса на видеоплеера, който всъщност линква това library, и на вашата машина да се атачите вече ремотли към GDB сървъра и вече може да слагате breakpoint и да гледате памет и така нататък. Всяко нещо, което по някакъв начин ползва някаква криптография, е много вероятно да ползва OpenSSL. И в случая точно такъв, ако гребнем OpenSSL в стринговете на това library, ще видим, че се използва OpenSSL версия 1.0.0D. И всъщност метода, който използвам аз и който работи не само за... като цяло, според мен е най-популярният, понеже OpenSSL очевидно е статично литнат към това library, трябва да идентифицираме къде в това library са OpenSSL функциите, примерно за криптиране, подписване. И вече като ги знаем тях, може да сложим breakpoint с GDB, да видим примерно какви са ключовете и въобще как работи цялото нещо. И всъщност това е някаква част от декомпилирана функция с Gidra. Получава се някакъв такъв псевдоси код, който е доста четим. И примерно тук в тази функция може да видим, че някаква функция с 4 параметъра, примерно алокираме някакви данни на стека, на ред 16 сетваме третия параметър да е 0, после викаме някаква функция с данните от стека, след това викваме някаква друга функция пак с тия данни, примерно на ред 18 и с първия параметър. И след това следващата част е, която всъщност е така жокера,
нали, на ред 29 виждаме някаква константа пи подчертавка sin.c и след това 0х7d. А на ред 35 пи подчертавка sin.c 0х83. Това много прилича да е име на source файл и линия на номер на линия. И ако погледнем сорса на OpenSSL, нали, вече знаем версията, че е 1.0.0.d, просто идем в GitHub, отворим так 1.0.0.d, намериме файла psign.c и примерно погледнем функцията signfinal, която се използва за подписване. Ще видим, че тя приема 4 параметра. В началото алокира там някакъв контекст в стека. На ред 86 следва третия параметър да е 0 и после този контекст вика някакви други функции с него. И нали, по-нататък има някакво utility, което се нарича EVP error, което вика нали, което всъщност е макрос, който използва файл и лайн макроса, за да викне някаква функция, която следва някакви error кодове. И е тук, не знам дали се вижда нещо, но нали, отляво стои декомпилираната функция в гидра, отясно стои сорса на EVP sign final и може много ясно така да мачнем. Примерно това 0х7d, където беше след psign, е точно, нали, 16-тично е точно 125-10-тично, както виждаме, и 0х83 всъщност съответства на ред 131 в кода, нали, на OpenSSL, т.е. това наистина е така. И по този начин реално може да видим функциите, нали, на OpenSSL, къде са в това library, може да сетнем breakpoint и да гледаме, нали, какво става. Подписването с OpenSSL се прави, нали, с тези три функции. Първо се инициализираме някакъв контекст и някакъв digest алгоритъм, после викаме update с някакви данни и накрая казваме sign final, като подаваме частния ключ. И нас съобщето ни интересува този частен ключ. След като сме идентифицирали коя функция е sign final, може да сложим breakpoint и да видим какъв е частния ключ и съответно какво се подписва с него. И след като, нали, имаме този RSA key, който всъщност се използва за authentication, вече какъв е протокола за да вземем самите channel keys, с които е криптиран стрима. И тук има някакъв много basic протокол, който някой е дизайнвал през 90-те години сигурно. Този key server, който аз наричам VCAS, първо бокса му казва, нали, дай ми session ключ, с, нали, това ми е MAC адреса. Той връща някакъв RC4, това е такъв стрим cipher ключ и някакъв timestamp. И после бокс казва, дай ми всички ключове и нали, прави MD5 на този timestamp, подписва го с RSA ключа и го криптира с RC4 session ключа. И в резултат на това получава всички channel keys, които са, един channel key представлява 128 битов асиметричен AES ключ. И това цялото нещо, понеже нали, провайдерите реално разрешават този key server да го аксесва само след това боксовете, т.е. са направили някакви firewall правила само за техните MAC адреси. Това, което правя аз, е да използвам SSH и бокса като jump host. Пускаме port forwarding с SSH на това IP и на тия портове. Вече може да викаме, може да примерно скрипта, който тегли ключовете, да го рънваме срещу localhost. По този начин, нали, заобикаляме този firewall на провайдера. Как се ползват тези channel keys? Значи channel key декриптира ECM пакетите. ECM пакетите декриптират два ключа, четен и нечетен, и тези ключове декриптират TS пакетите, като channel key-овете се сменят на всеки 24 часа, другите два ключа се ротейтват на всеки 10 секунди и това нещо цялото това нещо съм го имплементирал в една малка програмка на моя GitHub, казва се VN Decrypt. Проблема с, нали, цялото нещо е, че тези channel
channel queue-ове, те се ротейтват, нали, на 24 часа и много, може много лесно да се шерват. Тоест, достатъчно е някой, който ги е изтеглил, да ги качи някъде и после всеки, който има достъп до мултикаст стримовете, може да ги декриптира. А всъщност се оказва, че тия криптирани мултикаст стримове стигат до абсолютно всички клиенти на провайдера. Не само тези, които си плащат за IPTV, ами до всички. Тоест достатъчно е един човек да ги публикува веднъж на 24 часа тия ключове и въобщето всички могат да гледат free. Този същия хак го има и за сателитната телевизия, там с шерването на ключовете от смарт-картите. И като, нали, накрая, какво, нали, да, ако трябва да обобщата, security, true obscurity обикновено не работи. Нали, както видяхме, трябва ни, освен authentication, също и authorization. Това нещо с този проблем, някакъв контент да се деливърва на мултикаст скриптирани и разни хостове да го декриптират, всъщност се нарича мултикаст encryption. Някакви хора са го изследвали, има писани статии по въпроса, не е прост проблем. И според мен едно от потенциалните решения на това нещо, за да стане secure, с confidential computing. Това общото представлява използването на това, което, нали, съвременните процесори имат като Secure Enclaves. Примерно ARM имат TrustZone, Intel имат SGX, AMD имат Ceph. Общото това е някаква технология, която позволява някакъв код да се рънва в изолация и да не може просто да закачиш един дебъгер към него, нищо, че си root. И това е всичко, което имам, ако имате въпроси. Да. Ами не. Всъщност, това, което наблюдавам аз, е, че абсолютно всички канали платени, тези, които се доплащат, те върват на мултикаст. Просто провайдър, който прави, е просто да каже на set-top box-а вече да ги плейва и тях. Тоест, ако нищо не ти пречи, ако имаш кюловете, да гледаш абсолютно всички канали, които този доставчик предлага. Да, т.е. да, ако етикейшн остава по MAC адрес, така че би трябвало да работи. Да. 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 Да, за всякакви Linux, за всяки Linux устройства работи това. Окей, благодаря.